Приятели, аз съм Ейди126BG и съм тук да снимам клип един на Clash Royale. Не съм играл много давно, но реших да ви представя как ще играя за първи път от седмици. Вижте моят дек, имам Бандит, Парки и Грейвярд. Сигурно си мисля, че съм много тъп, че не използвам Грейвярд, но и в Рейс трябва да го вкарам, за да се получи много добра атака. Но с Уизарда и Валкирията става много добра атака. Вижте колко купи имам. Моят клан е BG Pro. Първи е Одис, който сигурно познавате един ютубър, то е 8 арена с Електроизард и Електроизард и Грейвярд. Има също и Лава Хант, 9 левел. Любимото му карта е Уизард, както виждате. Да започнем. Само да ви покажа един, който е също ютубър, Март 2008 Minecraft. Ето го неговия дек. Той има два аккаунта, два телефона, да кажем. И любимото му карта е Миньон Хорт. Този тук е на 7 арена, няма нито една легендарка. А другия телефон е 9 арена и има една легендарка. Сигурно си мислите, че е много тъпо да 9 арена и само на легендарка, обаче поне това е супер важно. Аз печелих мадите от Legendary Chest, Spark от Clan Battle, Грейвярда от Free Chest. Да започнем играта. Някой ден бих искал да стана като Вената. Защо съм играл миналата седмица? Не прибързвай, приятел. Сега ще видиш къде ще тръгнеш. До никъде няма да стигнеш тази тъпа атака. Трябва да блокирате бързо. Толкова да не ви. Както виждате, губа с този приятел. Май искал да падне за Clan Battle. И сега започва да се качва на ново. Стана. Magic. Играл с един много силен, който имаше 5 Legendary карти. И това е много добро за седма арена. Уизард има да има на кино. 60 секунди до края. Да видим колко ще победи. 9 или 8. Пускам така само да се оцелея. Не се стигам с това дека 2-2, почвам с него да играм. Май ще загуба пълен провал. Не иска да губа път 2, обаче трябва да спомня някой пъти да губа. Той има клон и винаги мързо, тези които имат клон. Сега пътя ми да се цяло. Аз ми казвам с 13 левел, но сигурно иска да пада също Clan Battle, защото имаше всички легендарки на макс левел. И сега, както изглежда, ставам с по-малко купи. И падам на 12-то место от 10-то.
Ще се кача на 8 арена, обаче паднах, защото телефона ми зацепи. И така ще да му взема главната кула, остана му на 44. Тогава не го снимах този клип. Така ще да удари бандитката и тогава ми се прецака. На март от 2008 сигурно той е снимал клип как му се паднал Legendary Chest. Пак ще играем, няма какво друго да правим. Този колко има мен купи Гутлък по дяволите. Кок-райдер, лево 6. Аз не бих прибързал с този кок. Сега едно балонче. Той се защитава, както знаеш. Не е добре, че има миньон ход лево 9. Но е 0 лево 9. Това не се притеснявам. Сега мисля да направя една атака с Wizard Elite Barbarian Clipper. Но той ми повали атаката с това отдъпване. Малинките ме дразни. Балон. Сега мисля да направя с барберенки и нещо по въздух. Хайде сега, мила, да ми викаш. Сега ще ми пусти стрели, сигурен съм. И ето какво прави този терминал. Май пак ще падна. Когато снимам клипове, няма голям късмет. Мраза ми неохорт. Къде да разкълся? Фарбо, колево е този. Айде, започва се. Бен. Винаги когато снимам клип, никога нямам късмет, абсолютно никога. Много Кок-райдер аз не го апгрейдвам. Той да почва ви покажа, че никога не го пускам в донейт и не си го купувам от чупа. Паднах. Аз не харесвам много да снимам клипове, въпреки че имам YouTube канал и трябва да снимам постоянно. Когато не снимам клипове, да се па здравата, защото не трябва номера. Това е клипа. Пожелавам ви, не да се падна Legendary Card и много яка неща. Ако сте 7 арена, се качите на 8, сте късметливи. Например, аз най-много харесвам 8 арена. Аз мога да се кажа и на 9, ама не искам. Сега 7 ми харесва с картите, искам първо да ги спечеля всичките и тогава се качвам. Понякога губа нарочно, само така да се пускам карти. За да ми се паднат някакви честове все пак. Не понякога, когато играя точно наистина да ми се падне чест, губа. Днес бях настървен за Legendary Chest, оставаше ми само един Silver и за Legendary Chest бях настървен. Обаче точно тогава ми се падна 11 лева и до там с мечтата за Legendary Chest. Освен този за бандита. Довиждане, приятели, пожелавам ви успех с Clash Royale.